Ето така изглежда кабината ни в ферибота. Поръчахме си с 4 легла. Влизаме и виждаме само 2. Отначало мислехме да ходим до рецепцията, да им кажем, че искаме с 4 легла, а сме получили с 2. Но не отидахме. След това видях една стълба там и викам, сигурно трябва да има още легла. И открих това. Аз нали съм байгани и не знаех до сега. Ето така се сваля. И хоп, още едно легло. И тук така. Сваляш. И хоп, четвърто легло. Ето, а тук си имаме баня и туалетна в нашата кабинка. И така, пътуването ни към Испания продължава.